Добър вечер, госпожи и господа. Добре дошли на откриването на първия по рода си бизнес клуб Мастрес Бизнес Клуб. It's for the way you look at me. Oh, it's for the only one I see. B, it's very, very extraordinary. E, it's even more than anyone that you adore can love. It's all that I can give to you. Love, it's more than just a game. Здравейте на всички! Благодаря ви, че сте тук тази вечер. Сертификата вече е в ръцете ми и съм много щастлив да го връча сега на госпожа Сандулова.